В Ергенът има парадокс. Мъжът, който се старае най-малко да впечатли жените, всъщност им прави най-силно впечатление. Ето защо. В един от първите епизоди Марин разказа история, която малко хора забелязаха. Не вечеряш с желирани бомбони, нали? Травмиран съм. Защо? Съм. Мъчих се да го променя 2 години. Живях с човек, който често така вечеряше. И не мога да разбера откъде дойде тази история с желираните бомбони, защо беше нужно да намесваме бивши отношения. Когато разказваме на нов човек как някой в миналото ни е наранил, често търсим потвърждение. Искаме да усетим, че сме разбрани. Защото рационално знаем, че сме били прави, но емоционално все още носим тази рана. Ще ли се отидеш на въбръзка? Смея да твърдя, че съм готов. Надявам се да съм готов. Не съм сигурна дали търси любов или лечение към старата любов. На всички ни се е случвало и това не е срамно. Но е важно да го разпознаваме в себе си, защото точно след това започва израстването. Постепенно Марин започна да се открива пред останалите. Разказа за загубата на брат си, призна, че мисли дълго преди да реагира емоционално, сподели и... Един от най-големите ми страхове, знаеш какъв е? Какъв? Да остана с човек, който не е за мен. Видя се, че носи травми, но вместо да се затвори, той продължи да се отваря. И жените започнаха да го виждат различно. Не като някой, който е там просто за забавление, а като човек с дълбочина. С времето Марин се отпусна. Шегува се със собствените си грешки, но най-важното е, че започна да стои зад принципите си. Ключовият момент беше играта. Докато всички се бореха за точки, той отказа да направи нещо, което не усеща отвътре. И точно това спечели уважението на жените. Марин започна сезона в търсене на валидация, но към момента има най-автентичното държание в предаването. Въпросът е дали ще успее да направи последната стъпка и да се довери на някой напълно. Според вас, той готов ли е за връзка или все още носи рани от миналото?